Господин Димов, 2-2 с Несебър. Доволен ли сте от видяното? Доволен съм от контролната среща, от всички момчета съм доволен. Добра контрола в това тежко време. Терена беше така много добре подготвен от домакините, въпреки вчерашното време, за което им благодаря. И се получи една добра, отворена игра от двата отбора. Първото пореден стояхме по-добре, за разлика от второто пореден, но от всички момчета съм доволен. Видя се, че доста често практикувате преса дълбоко в полето на противника. Ще бъде ли достатъчно добре физически подготвен отбора, когато смените ще бъдат само 3 по време на официалните двубои? В това съм убеден, че ще бъдем добре подготвени. Пресата я правим, но все още не така добре, както трябва да бъде. Имаме още малко време, тренираме ги нещата, да ги изчистиме и слабостите, които допускаме. Нормално е да се допускат слабости, но леко по леко освежаваме отбора вече. Намаляваме ритъма в тренировъчния процес. Се надявам до първия двубой от първенството да бъдем в това състояние, в което всички искаме да бъдем. Забелязахме един нетрадиционен метод за български отбори, изпълнение на тъч, стил корнер. Ще бъде ли това част от тактическите приеми по време на официалните двубои? Да, ние го изпълняваме от миналата година. Имаме добри изпълнители и с привличането на Ангел Делчев, който умее да хвърля достатъчно добре и силно страничното хвърляне. Ще го практикуваме непрекъснато това нещо. Носи ни успехи. Днеска на 3 пъти се случи и само шанса и късмета помогна на домакините. Това е един от приемите, които се използват в професионалния футбол от всички отбори, които имат такива изпълнители. Така че ще го използваме и него. Няма как да не ви попитаме, отбелязвате гол 2 минути преди края и допускате изравняване в официални двубои. Да, недопустимо. Въпреки голямата умора, която е накрая в последните минути. Но ще си направим утре разбора, ще ги отстраним тези грешки. Видя се грешно прибиране в фала защита на отбора, когато сме загубили топката. И нормално в този футбол е на грешки. Допуснем ли грешки, става. Ето 90 минути видяхте. Контролираш матча, създаваш положения и накрая с 2 удара от статично положение на контратака ти изравняват, но нормално подготовка. Затова са и тези матчове. По-добре е сега да допускаме грешки, да си ги виждаме и да си ги отстраняваме. В средата на първото полувреме имаше едно спорно положение за Дуспа, при което така страстите се нажежиха. Разменихте си няколко остри думи със съдията. Нормално, двубоите. Желанието ни е винаги да побеждаваме. Аз съм си казал, футболистите знаят, моето желание в живота е такова, да побеждавам непрекъснато. И получи се такова спорно положение. Ние искаме Дуспа, за мен е абсолютно, но съдята така е преценил. Това е. Но винаги труда трябва да се уважава. Да, те взимат крайното решение, но когато решението е в щръп на футболистите, които са работили, трудят се 90 минути и не уважиш този техен труд с нещо, което да компенсираш, не знам по каква причина, дразни. Но в крайна сметка нищо не можем да направим. Той си преценя, той се решава.